Здравейте, усмивки! Добре дошли в моят канал. Аз съм Ивелина и в днешното видео ще правим ревю на играта Coffee Rush. Ако харесате това, което правя, ще се радвам да ме подкрепите, като използвате моите афилиет линкове. Цялата информация за тях ще оставя линкчета долу в описанието и ще ви очаквам в най-голямата в България Facebook група за настолни игри, а именно детски настолни игри. А сега нека да започваме! Ето как изглежда и днешната игра. Тя е подходяща за деца над 8 годишна възраст, брой играчи между 2 и 4 и времетраене между 20 и 30 минутки, в зависимост от това колко играчи, разбира се, има. Нека да видим и сега какво има вътре в самата кутия. Първо, разбира се, имаме опътване, което е доста добре написано, описана е всяка една стъпка и действие, разбира се, както накрая има и опътване за 2 играчи, след което можем да видим и табло с съставки, които ще събираме по време на играта, след което имаме и табло на играчите, което изглежда ето по този начин, но реално се гледа в тази посока. Сега ще видите и как ще ги подредим. Разбира се, можем първо да видим и самите чашки, които са 12 на брой. Имаме карти с поръчки, които са цели 80. Ето как изглеждат и те. Имаме 2 таблички за съставки и общо 102 жетона съставки. Имаме кафени зърна, мляко, шоколад, чайни листа, вода, карамел, пара и лед. Имаме и плочки подобрение, които са 16, по 4 от всеки цвят, червено, синьо, зелено и жълто. 6 мипъла, 2 червени, 2 сини, 1 зелен и 1 жълт. 15 жетона Rush и 1 жетон за първият играч. Целта на играта е да изпълнявате поръчки и да събирате рейтинг. Играта приключва, когато свършат всички карти поръчка или когато някой събере 5 карти наказание. Печели играчът с най-висок рейтинг. Първо ще ви покажа правилата, които са за 3 или 4 играчи и накрая ще ви покажа как се играе при 2 играчи, защото има леки разлики. Първото нещо, което правим, разбира се, това е да сложим таблото с съставките в средата на масата, така че всеки играч да има достъп до него. След което поставяте, разбира се, всички жетони съставки близо до таблото, както и жетоните Rush и, разбира се, картите с лицето надолу. След което всеки от играчите си избира цвят. А сега ще ви покажа за 3 играчи, което всъщност е равностойно и на 4 играчи правилата. Така че вземам ето тези, зеленото табло, жълтото и при мен синьото, като разбира се аз ще ви показвам отблизо какво се случва. От човечетата ще трябва да си вземем по един цвят: жълто, зелено и синьо. Тези ги връщаме обратно. Ще обясня защо синьото и червеното са по 2 броя накрая. След което всеки си взима и по 3 чашки и ги поставя над таблото си, ето по този начин. След което слагате картите за апгрейд на обозначените места, само че трябва да бъдат обърнати наобратно. Ето по този начин. След което давате жетона за първия играч на един от играчите със страната Open. За да ми е по-лесно да ви покажа самия геймплей, за това ще направя такава подредба, за да видите какво вижда реално един играч. Първото нещо, което трябва да отбележим, е, че преди старта на самата игра има едно допълнително подготвяне на самия старт на играта, а именно първия играч, който реално е стартовия играч, трябва да вземе карти поръчка отгоре на тестето, които са Coffee Rush, и да постави ето така тук на първия таб на таблото. Това са табовете 1, 2, 3 и 4. Само единствено стартовия играч използва 2 карти на таб 1 и 1 карта на таб 2. Ето така реално стартира стартовия играч. Всички останали играчи трябва да сложат една карта на таб 1 и една карта на таб 2.
Започвайки от играча в дясно от началния играч, продължавайки обратно на часовниковата стрелка, трябва да се редувате и да поставяте своя мийпъл по един на ход, разбира се, върху полетата на таблото с самите съставки. Имайте в предвид, че два мийпъла нямате право да слагате на едно и също поле. А именно, нищо че аз съм стартовия играч, ще започне играча, който е в дясно от стартовия играч, а именно, например, гледаме, разбира се, в зависимост от това какви карти са ни се паднали, гледаме какъв ресурс ще ни трябва. Например, за тази карта ще ми трябва шоколад. Съответно, аз ще знам, че трябва да сложа на някои от тези три полета, за да взема ресурс. Но, например, започва първия играч, той е тук. Следващия играч, да речем, взима кафе и аз отивам тук на шоколад, защото ще ми трябва. Когато всички играчи се изредят и приключат с поставянето си, взимате съответния жетон съставка и го поставяте в някоя от чашките. В случая аз съм сложила на шоколад, затова взимам един шоколад и го поставям в една от чашките си. Сега вече можем да стартираме играта. Ходовете се изпълняват по часовниковата стрелка, започвайки, разбира се, от стартовия играч. И по време на своя ход трябва да изпълните следните действия точно в този ред. Не забравяйте това, да не ги смесвате. Първото нещо, което трябва да направите като действие е, ако имате 3 или повече изпълнени карти по ръчка в горния ляв ъгъл на вашето табло, можете да изхвърлите тези 3 карти, т.е. все едно вие плащате за тях, и да отворите с лицето нагоре някои от тези апгрейди. Например, ето този ще отворя аз. Но ако нямате тези 3 карти в началото, просто пропускате тази стъпка. Но след малко ще говорим за апгрейдите. Нека продължим към втора стъпка. А тя е именно да предвижим някои от нашите мийпали. Вашето движение се състои само единствено или в хоризонталата, или в вертикалата. Можете да местите на съседно поле без по диагонал. Можете да се движите от 1 до 3 пъти. Можете да направите 3 движения, но може и да изберете да направите по-малко. Трябва да вземете жетони съставки според полето, на което стъпвате. Всеки път, когато се преместите с едно поле, на което стъпвате, вие трябва да вземете жетона съставка, показан на това поле, от, разбира се, самата зона за снабдяване и го поставяте пред себе си. Например, на мен ми трябва в случая за тази карта шоколад, мляко и пара. Съответно, аз ще взема ето сега мляко, пара и гледам тук на следващите 2 карти какво ще ми трябва, а именно мляко, лед и шоколад или мляко, лед и листа. Значи сега отивам при листата, тъй като те ще са доста по-трудни за взимане, а именно ето ги и тях. И сега какво трябва да направя? Имайте в предвид, че ако в зоната на снабдяване няма достатъчно нужни жетони, просто взимате колкото има възможност. Можете да постъпите на поле, на което вече има мийпъл, но не можете да приключите хода си там. Ако имате достатъчно движение, може да използвате 2 движения, например да стъпите първо на това поле, да вземете този ресурс, нищо че има там мийпъл, но трябва да продължите или насам, или насам. Не можете да останете тук. Затова в края на хода на всеки играч на едно поле може да има само един мийпъл. И какво правим в тази ситуация? Взимаме млякото и парата, поставяме го в чашката, а това листенце го поставяме в втората чашка. Ако имаш такъв бутон Rush, получаваш допълнителни движения чрез него. Използването на един жетон ти позволява да преместиш своя мийпъл на още едно поле. По принцип няма ограничения колко жетона Rush може да използваш за своя ход, просто трябва да помислиш наистина кога е необходимо да го използваш. Използваните жетони, разбира се, се връщат обратно в зоната за снабдяване.
Имах предвид, че има един много хубав момент, в който, ако случайно ти трябва 2 съставки, примерно от парата, имаш право да направиш този ход и да се върнеш обратно. По този начин ще вземеш 2 пари. Хубавото е, че можеш свободно да разпределиш жетоните съставки, които си събрал по време на фазата на движение в своите чашки, но трябва да спазваш и следните правила. Можеш да поставиш жетоните съставки, които си взел в този ход, в една чашка или в няколко чашки. Няма значение, както аз направих сега. А ако не ти трябват определени съставки, въобще просто можеш да не ги взимаш и да си ги оставиш там и да не ги слагаш в своите чашки. Също така имаш право и да изхвърляш обратно определени съставки, които не ти трябват от дадена чашка, но не можеш, примерно да речем, да махнеш само парата. Ако искаш да махнеш нещо от тази чашка, трябва всичките съставки да ги махнеш от тази чашка. Друго нещо важно е, че не можеш да прехвърляш определени съставки в други чашки. Когато изпълняваш определена поръчка, трябва да покажеш на всички какво си успял да събереш в чашката и това реално ти изпълнява дадената поръчка. Можеш да изпълняваш колкото имаш възможност поръчки едновременно. Няма значение дали е най-долната или най-горната, важното е да изпълняваш поръчки. А ако съвпадат с картата, трябва да върнеш всички съставки. Ето по този начин. Връщаш си чашката и след това поставяш съответната карта поръчка с лицето надолу в горния ляв ъгъл, където е ето този знак. Тази карта вече тя ти носи една точка, ако не я използваш за апгрейд. По този начин ти отбелязваш, че поръчката ти е готова. Имай предвид, че имаш и такива карти, на които пише специално меню. Тези карти, всеки път, когато изпълниш тази поръчка от този тип и я поставиш тук, получаваш един бутон Rush при себе си, който, както се разбрахме, ти дава един бонус ход. Накрая трябва да провериш колко карти поръчка са били изпълнени в твоя ход, а именно в случая една карта. Следващите двама играчи отляво на теб, които са след това на ход, трябва да вземат същия брой карти поръчка от тестето, колкото току-що са били изпълнени и да ги поставят на таб 1. Тоест, те взимат по една карта, след това следващия играч също взима една карта и я поставя тук до таб 1, до другите си карти, които има. Ако случайно в тестето не са останали карти поръчка, започвайки от играча в ляво, от играча на ход, играчите трябва да вземат наличните карти поръчка и след това началният играч обръща жетона Closed и вече приключва играта. И броим точките. Какво се случва в края на хода ти? Първо, след като фазата обработване на поръчка е приключил както при нас, трябва да преместим всички карти поръчка от дясната страна, където са табовете, с едно надолу. Тези от таб 1 отиват на 2, тези от таб 2 отиват на 3, тези от 3 отиват на 4, а тези от 4, ако случайно имаме тук две карти, които не сме успели да попълним, те реално се водят като наказание. И това, което се случва, е да отидат ето от тази страна, където има едно човече тъжно с -1. Тези карти се водят наказание. След това за всяка една такава карта ти получаваш по жетончета Rush, които ти дават допълнителен бонус. Но ако играчът на ход има 5 или повече карти наказание, началният играч обръща жетона Closed и играта приключва. Тоест имаме два варианта да приключи играта, или като свършат тези карти, или като някой от играчите направи 5 наказания. Ако никой не е активирал края на играта, ходът преминава към следващия играч. Ако обаче жетона е затворен и ако това е бил ходът на играча вдясно от началния играч, играта приключва веднага. Но ако не е,
трябва да продължите рунда, докато играчът в дясно от началния играч завърши хода си и тогава преминавате към края на играта. Идеята е просто всички играчи да имат равен брой ходове. Когато играта приключи, печели играчът с най-висок рейтинг. А кой е с най-висок рейтинг? Ами при всяка изпълнена поръчка, ето така тук, ако имате карти останали, те ви дават всяка една карта по една точка. Всяка активирана плочка подобрение, апгрейда, ви носи по 2 точки. Тази е 2 и тази е 2. Ако имате 2 плюс 2, 4 точки. И тук 1, 5. Но ако имате такива наказания, трябва да извадите пък и тях. Стават минус 2, 3 точки и завършвате с 3 точки. Но при равенство печели играчът с повече изпълнени карти поръчка, сред тези са в равенство. Ако пак има равенство, печели играчът с повече жетони Rush след тези в равенството. Ако пак е равно, печелите заедно. Какво се случва реално при активиране на подобренията, на апгрейдите? След като подобренията бъдат активирани, те остават активни до края на играта. Те са 4 вида. В началото на своя ход се разбрахме, че можеш да изхвърлиш 3 карти, за да активираш дадено подобрение и то е само едно единствено. Когато активираш подобрение, обръщаш плочката с лицето нагоре, тя вече е активна и можеш да я използваш, разбира се, веднага. След като плочката е с лицето нагоре, тя остава така до края на играта. Не се обръща пак обратно. И всъщност какво правят отделните плочки? Тази плочка всъщност какво действа? Действие има. Получаваш по 2 жетона съставка за полета, на които има мипъл на друг играч. Например, ако дойда ето така тук, където има друг играч, ще взема 2 кафета. Но след това, разбира се, трябва да продължа към следващото поле. Този апгрейд ви дава възможност да вървите по диагонал. Този апгрейд ви дава възможност да взимате в 4 съставки. Ето така тук. Когато стъпите на това поле, ще вземете 2 пари. Тук 2 млека, 2 кафета, 2 ледчета. И това е последното, където ще вземете по 2 броя на всички полета с тези жълти ленти. Ефектите се натрупват. Няма правило, кое след кое трябва да отворите. И разбира се, то е и пожелателно. Някои карти се изпълняват по-лесно от други. Ако искаш играта да зависи по-малко от късмет, можеш да следваш тези стъпки. По време на подготовката, реално трябва да отделите всички карти Ристрето и Експресо. Общо те са 4 карти. И всеки играч поставя или карта Ристето или Еспресо на своя етап 1. Всеки играч тегли една карта от Естето и я поставя на своя етап 2. След това началният играч тегли още една карта от Естето и я поставя на своя етап 1. Всички останали карти, които са Ристрето и Експресо, се махат от играта. Но това реално са допълнителни, незадължителни правила. А сега нека да видим и правилата за двама играчи. Има много малки промени. При подготовката всеки играч си избира цвят или червен, или син. Вижте, само те единствено имат по 2 мипала. Разбира се, си взимаме и таблото, както и самите подобрения. Избирате начален играч. Започвайки от играча, който не е начален, играчите се редуват да поставят мипали върху таблото с съставки. И как? Всъщност мипалите не могат да се поставят на полетата, на които вече има друг мипал, включително и ваш. Играча, който не е начален, поставя един мипал от своя цвят и така докато бъдат поставени и 4 мипала. След това играчите взимат жетоните, съставки от своите мипали и ги поставят в своите чашки. В своя ход можеш да местиш само един от своите мипали. Не можеш и двамата.
Другата разлика е, че при самите апгрейди подобрението за двойни мийпали работи и когато си на поле със свой собствен мийпал. Разбира се, колкото карти си успял да направиш, другия играч, разбира се, взима толкова карти от тестето, колкото са твоите изпълнени поръчки и да ги постави на своя таб 1. Когато приключваш хода си, преместваш всички карти с един таб надолу и преди да завършиш, добавяш една карта поръчка на своя таб 1. Край на играта може да се задейства дори ако картите поръчка завършват заради поток на времето. Или ако условията за край на играта са изпълнени с жетонът първи играч, се обръща с closed. Ако условията за край на играта са изпълнени от началния играч, другия играч може да изиграе още един последен ход. Ако не началният играч задейства края на играта, играта приключва веднага. И сега нека да направим един примерен ход за двама играчи. Например, на мен ми трябва листа, вода и лед, за да изпълня ето тази поръчка. Аз съм с сините, минавам през зеленото, взимам листа, трябва ми вода, не мога да стигна обаче тук до водата, така че ми трябва лед и лед нямам, така че продължавам напред, отивам за кафе и взимам едно кафе, поставям го в едната чашка, листенцата в другата чашка. И сега моят ход приключва, премествам се с едно надолу, всичките и взимам една карта за поръчка. Когато дойде отново моя ход, аз мога да взема и да направя така. Имам един лед, който взимам и поставям ето така тук при листенцето и ми трябва и вода. Отново се връщам. Поставям вода и мога да направя още един ход, защото аз реално направих 1-2 и може би ще направя отново кафе, защото си гледам следващите поръчки и моя ход приключва. И взимам чашката, проверяваме, разбира се, дали съм изпълнила условията, взимам съставките и ги връщам на мястото. Тази карта я поставям като изпълнена ето така тук, обърната наобратно, но и взимам един rush, защото съм направила специално меню. И сега е ред на следващия играч. Това е. Днешната игра определено изключително много ни хареса. Честно казано, това е една от най-красивите игри, които сме играли, като изключиме, разбира се, любимата, която е Криле и както разбрахте съвсем наскоро, стана ни любима и Евърдейл. Така че тази може да е на друга тематика, съвсем няма нищо общо с животни и така нататък, но и просто играта е невероятна. Това, което ми направи впечатление, че определено са помисли за едни от най-малките детайли, буквално, за да може да бъде възможно най-добра играта, да протече по нормален начин, без да има някакъв сблъсък между играчите. Другото, което ми хареса изключително много, е това, че по никакъв начин по време на играта няма момент, в който ти да нямаш възможност да вземеш някаква съставка. Това е от изключителна важност, защото иначе няма да може да стимулира хората да продължат напред. Например, мога да кажа в Катан, че има моменти, в които ти не можеш да вземеш абсолютно никакъв ресурс, особено когато, да речем, има там моменти, в който ти не можеш да вземеш ресурс, защото е заключена тази местност и така нататък, но
много красиво са направени и самите съставки. Много ни харесаха. Разбира се, грабват вниманието и чашките, и съставките. Просто много добре са помислили за всеки един детайл. Играта не е кооперативна, състезателна е, както видяхте, и определено в началото има нужда малко помощ и от родител. Разбира се, играта е езиково независима, защото няма никакво значение какво пише на самите карти, тъй като това просто е наименование на определено кафе, което нас не ни касае. То не влияе по никакъв начин на играта. Но като цяло правилата не са трудни, стъпките са много лесни. Единственото нещо, което може би в началото малко забравяха някой от нас за това нещо, е, че просто когато изхвърлиме трите карти, за да се апгрейднем, просто забравяхме, че всъщност това реално се води като първа стъпка, а не като последна или някоя друга. В момента, в който съберете 3 карти, вие не трябва веднага да си апгрейднете, трябва да изчакате за следващия рунд, която реално стъпка е 1. Честно казано, това, което ви съветвам, е при апгрейдването да използвате като първи апгрейд диагоналите, защото определено това изключително много улеснява играта, защото може да се придвижваш буквално във всички посоки, не само нагоре и надолу, наляво и надясно, но и по диагонал. И другото нещо, което просто всичко зависи от моментната игра, от това какво ще ти трябва реално, за да като ресурси, дали да използваш тези, които са в края, да ги отвояваш, или тези, които са единствени по едно поле съставки, така че просто в зависимост от картите, които ти се падат и това, което ти е необходимо, просто се съобразяваш с това с какво да си апгрейднеш. Но определено бих казала, че първи апгрейд трябва да е диагонали. При игра за двама играчи, както видяхте, разликите не са кой знае колко големи, но са доста ключови. Възрастта определено бих казала, че отговаря, защото това трупане на ресурси реално започва дори от 6 годишна възраст. Може би заради прекалено многото елементи, които трябва да се събират и да имаш и поглед за в бъдещето, какво трябва да събираш, за да спечелиш дадената карта и да прецениш дали е необходимо в този момент да си апгрейдваш или да събираш повече карти, защото примерно в последната игра, с която играхме с Габчето, тя прецени, че тъй като когато се апгрейдваш, получаваш за всеки апгрейд по 2 точки, тя имаше реално 3 карти и реши да не прави апгрейд, защото при апгрейда ще получи 2 точки, а ако си запази 3 карти, ще получи 3 точки. Така че просто в зависимост от това как се движи играта, вие реално ще прецените в какъв момент може да има смисъл да апгрейднете и какъв не. Изработката на елементите е доста качествена, самия борд е твърд, не е особено дебел, но не е необходимо. Кутийките, които са на самите елементи, това ми харесва, че можем много бързо да извадим играта и да започнем да играем бързо и може и след това да приберем елементите. Както знаете, в криле трябва по-отделно от турбичките да си слагате в елементите в контейнерчета, докато тук вече са ви поставени. Тоест вие просто махате капачето и вече сте готови за игра. Това изключително много ми допадна. Чашките са направени от пластмаса и няма шанс, просто по никакъв начин няма шанс те да бъдат счупени. Доста са сладурски, децата супер много се радват на тях, включително и Вики, въпреки че е още мъничък, но в един момент и той ще започне да играе с нас на тази игра. Бордовете също са доста приятни, картите са малки, напълно достатъчно. Според мен няма нужда да са по-големи, гордо ето така толкова са големи и самите илюстрации, самите кафенца, които са направени, просто разкошни са. Имаме си любима чашка и това е на чая, който е с мляко. Не знам дали сега ще се фокусира хубаво.
но ето тези чашки са ни много любими. Надявам се да ви е харесало днешното видео и разбира се да ви е било полезно. Моята оценка за днешната игра определено е 5 по 5-балната система и разбира се ще се радвам, ако ви е било полезно, да ме подкрепите, като се абонирате, като ударите по едно лайкче и използвате моите афилиейт линкове. Благодаря ви от сърце. Това е от мен за сега. Чао и до скоро!